Здравейте всички, това съм аз Алекс и това е нещо като ревю на един патч, който се изтегли за PC, който ще ви поставя в описанието. Всъщност искам да влезнете в страницата ми във Facebook, там ще го поставя като пост, защото иска няколко неща, иска фифата, иска да ви, ще ви покажа откъде ви показа как се инсталира и общо взето такива неща. Но искам и да ви попитам нещо. Тъй като търсих игра, на която мога да започна някакви серийки, мислех да започна на Become a Legend. Само че тук е, точно така, Become a Legend е тук, на фата е Be a Pro, нещо е такова. Сега ще бъде интересно тук да почна на Become a Legend, защото играта има доста по-хубав мод, отколкото на FIFA, относно това да сте един играч, иначе като цяло FIFA тази година е по-добра, но четах и хора казаха, че играта е значително подобрена. Имам преди PS15. Ето че виждате всичките екипи, всичките имена на играчите, всичко е вярно. Смисъл, нали, поправено от самия патч, което е хубаво. Жалкото, което е, че не са добавени столк и тем подобни, но нека. Не е кой знае каква загуба. В Челси мисля, че е... Не, няма го. Добре, сета. Серия, всичко е направено, дори може да си изберете от 3 втори лиги. Може да си изберете някаква. Аз избрах втора дивизия на Англия, което мисля, че... Аз защото най-много може би обичам тази лига, но ето какво намерих в Other Teams. Та-да-да-да. Лудогорец. С реални екипи, с играчите им. Някои си приличат, някои не, но са направени невероятно. Пачът е PSD 4.4. Може някой от вас да са играли, тъй като тази година няма български пач, ще ми се да имаше, но тренера не е направил, така че има шанс да си играете с Лудогорец, може да започнете кампания в Шампионска лига, кампания в Лига Европа, може и аз да започна това, ако искате, мога да... Всъщност да, пишете ако искате Become a Legend и да започна или кампания с Лудогорец в Лига Европа, да пробвам да спечеля Лига Европа, след което да пробвам да спечеля Шампионската лига с Лудогорец или Мастър лига с Лудогорец. Общо, пишете какво искате да направя. Мисля, че националните отбори също са направени невероятно добре, така че екипите виждате в Европа, България, Босна, всичко тук, Тонев, Попов. Точно така, и екипите ни са направени. Потрудили се момчета, наистина евала им правя, невероятно са се справили според мене. Някои от отборите притежават екипите за следващия сезон, както и Босна, например тези екипи, които играят на Световното, те са с тях тук. Ето ще ви дам и пример, ще видите на аржентинците екипите. Ето, гарай същите, които играха онази вечер. Така че общо взето много, много добре се справили, едно евала от мене, защото са невероятни. Ето ги Белгия. Общо взето всичките, всичко е перфектно според мене. Има си, всъщност сега да видим бутонките, които могат да си ловите на един играч, тъй като знам, че някои от вас са много така... Косурите обичат на играчите, аз лично съм така. Но искам да пишете какво да направя, като каква поредица да започна. Дайте вашето мнение. Аксесуари, бутонки, дефолт. Майче се мила колко много бутонки, гледайте само за какво става на въпрос. Ето ги невероятните бутонки. Още има, вярайте ми, много са. Ето ги, само това са само адидаските. Ето вече приключваме към Nike, които са също толкова много, аз имаме и такива в реалния живот. Така че невероятно удобни са, просто едни от най-удобните обувки, които съм притежавал като цяло. Тук са меркуриалите, други меркуриали, още меркуриали, още меркуриали. If that's not enough, още меркуриали. Не, свършиха вече, тук са тиемпотата, които също има голяма вариативност, тук са хипервеном, които и тия са някакви невероятни, просто, нали, такива някакси как да не въкефят. Хипервеном, тук пумите, умбро най-вероятно ще има, warrior, тем подобни, ето ги умбро. Което тия са много интересни и са ми яки. Обикновените, мизуно, всеки момент трябва да видим и... Warrior може би, не, няма да има Warrior, но тези приличат всъщност много на Warrior, тези, които са от самата игра. Но невероятно много бутонки има,
Adidas, Puma, Nike, всичко може да си използвате, каквото си искате. И да, като цяло, пишете в коментарите кое искате да започна и ще започна, може би още днес ще бъде качен същия клип.